Здравейте, аз съм Николас, на 18 години съм, като последните няколко месеца аз занимавам с дропшипинг, доста сериозно бих казал. Като всъщност защо правя това видео, това е първото видео в канала ми. Правя го с цел на първо място да споделя моя път, през какво минавам, защото това е един наистина труден път и смятам, че другата част, защо правя това видео, е за хора като мен, които преминават през този сложен път. И искам някакси да не се чувства толкова самотен, понеже може от време на време да се чувства наистина много изолираш този път и да няма с кой да споделяш. И за това го правя това видео. Като за кого го правя? Правя го за хора, които в момента се занимават с нещо, наистина вярват в него, но не виждат все още резултатите от това нещо. Аз съм на същото положение в момента, но аз наистина вярвам, че рано или късно ще дойдат успехите от това нещо, което наистина искаш да успееш с него. Като защо го вярвам всъщност? Вярвам го, понеже имам дълъг опит с много провалени бизнес модели, които даже съм си записал. Или по-скоро методи за изкарване на пари. Исках да споделя някой от тях с вас, за да придобиете представа за какво става на въпрос. Като нека да започнем бизнес с почистване. Имаме също развиване на социални мрежи. Там имах лек успех. Развих една страница до 1500 последователя, но това беше точно примерно преди 5 години, когато навлизах Reels, даже и още по-рано. И аз точно тогава почнах да виждам резултатите, но просто се отказах. Точно за това вярвам, че трябва просто да държиш на нещо, което наистина вярваш. Друго, което съм пробвал, продаване на print on demand тениски съм продавал, онлайн магазин за добавки съм имал там. Ако също се бях задържал, щях да имам успех, сигурен съм. Друго, имаме YouTube съм пробвал, но не е такъв тип. Този канал наистина е с друго съдържание. Имаме препродаване на AirPods слушалки, там имах пак лек успех, обаче пак просто се отказваш и ти спира искрата и това реално е проблема в всички хора. Друго нещо, което съм пробвал е мемкоинове, криптовалути да търгувам, пробвах се да си направя мемкоин, загубих сумати пари, бях скамнат. Друго, фрилансинг съм пробвал в Fiverr, никой не кликна на моя листинг и получих 0 продажби като цяло. Пробвал съм също Бетел, ако си го спомняте, пирамидната схема, която граби сумати хората в България. И там не станаха нещата, с няколко приятеля се пробвахме. Но да, извода от това, което казвам, е, че нещата се получават. Нали, не всеки бизнес модел, но повечето бизнес модели са направени и не са измама, а всъщност работят. Просто трябва да имаш достатъчно търпение. И точно заради това правя това видео, за да ви обясня колко е важно това търпение, понеже този период е много сложен. Наистина не е лесен. Като през последните месеци започнах по-сериозно да занимавам с дропшипинг модела и наистина вярвам, че той е най-добрият модел за изкарване на пари, особено за развиване в по-големи суми, и съм готов и вече хвърлям 100% от себе си в него, макар и да виждам 0 резултати. Като за последните месеци съм пробвал около 5 вече различни продукти, почти 0 резултат. Нека да започнем. Първо имахме мисля, че продавах едни гривни, които просто гривни за ръце, които бяха напълно безсмислен продукт, сега като го гледам назад. 0 продажби там, пробвах се органични TikTok видеа да правя, 0 резултат. После имаме после мисля, че се пробвах с едни масажори за врат, които реално с тях видях някакъв успех. Имахме, всъщност беше с моят приятел, масажор за врат плюс за рамото една шина, която си я слагаш. Като цяло в Pain Relief пазара се бях насочил, там вече имах доста по-добра представа как работи всичко.
като цяло добър продукт, но не ми се получи с него. Имах, мисля, че три продажби и така стана, че точно някак си ми спираше искрата и се отказах след тези продажби, макар и да ги получих. Точно това пак се връща, не знам защо, но поне при мен, като почна да виждам резултат, точно съм на прага на отказване, виждам някакъв резултат и просто замразявам този процес и трябва да започвам от начало, което ми е грешката и затова правя това видео. После пробвах шина за крак, копирайки това за врата. Там изхарчих около 1000 лева в Facebook реклами, като пробвах всякакви ъгли, научих се какво са адверториали, как се прави лендинг страница, оптимизирана, как да правя самите реклами, понеже с първите продажби всъщност рекламите бяха откраднати, просто изтеглени и сложени в моя акаунт и затова реално имах тези късметлийски, би ги нарекал, продажби. И това не мога да те научи на нищо като цяло, но ето че пробвах сам, изгубих сумати пари, никакъв резултат, но научих страшно много, запознах се с много нови ютубъри, бих ви препоръчал сериозно да видите кой е Марк Билдс Бранд, той ме научи на основите, имаме и много други ютубъри. Защо ви споделих това цялото нещо за всичките провали, за тези изгубени 1000 лева? Всъщност исках да ви кажа, че вие като едни хора, които се опитват да стартират бизнес, трябва да се абстрахирате на 100% от резултатите и да се фокусирате единствено върху данните, които получавате, но да се абстрахирате на 100% от резултатите. Понеже ако се закачите за резултатите, като нямате резултати, вие ще се откажете. Затова и философията на като цяло вярвам много в стоицизма и мисля, че е много добра нагласа на ума, която трябва да се следва. Препоръчвам я на 100%. Като след тези загубени пари осъзнах, че не става по този начин, който пробвах. Аз пробвах с реклами. Първо пробвах с видеа, там наистина не знаех как става и бяха много зле. Там изгубих пари, CPM им беше ужасно висок. После се прехвърлих на снимки. Там почнах да получавам добри резултати като кликове, но буквално почти никога не получавах добавени кошници и получавах само кликове, обаче не знаех как да ги конвертирам и като цяло не се бях запознал с маркетинга на такова добро ниво. Препоръчвам ви Breakthrough Advertising да прочетете. Някое друго видео ще навлезна много дълбоко в тази книга. Като аз правих реклами с изкуствен интелект. Това не става. Изкуственият интелект е много добър в намиране на правилните ъгли, даване на примери, намиране на основните желания на клиентите, което реално трябва да гоните, но не става за произвеждане на реклами, не може да ви генерира самите реклами. Той единствено може да ви даде идеята и реално какво аз открих след тези изхарчени пари и мисля сега ще ви разкажа сега за новата ми идея, но като цяло искам да стартирам нов бранд, нов продукт, не мога да споделя за жалост какво е, но мисля да пробвам нов маркетинг модел, който мисля, че вече ще стане. Ако не стане, ще пробваме нов, но като цяло то е с Native Image Ads, Native, т.е. натурални за платформата, не изглеждат на реклами, супер ефтини кликове получавате по този начин. Той като и в текста на самата реклама отгоре, като цъкнете в primary текста, имате мини sales letter, който ви продава супер много, използвайки тази книга към продукта, по-скоро не към продукта, ами към самия проблем, от който страдате, вашето желание, и ви кара да вземете моментно решение да си вземете продукта. Това е интересно нещо, което научих. И вярвам, че така би станало. За начинаещи препоръчвам да не започвате с адверториали и всички тези трудности.
понеже аз се пробвах с тези снимки, само си изгубих парите, наистина ви казвам, не за начинаещи. Като плана ми за следващите месеци, какъв е моят план за действие? Просто да си развия този бранд, да тествам тези native image ads, ако не стане с тях. Продължаваме напред. Като цяло нямам най-големия бюджет на света, но сега съм почнал и работа. Буквално не ми пука, че тези пари са изхарчени. Някой ще каже, че са изхарчени на вятъра. Не, аз мисля, че са инвестирани в това да развиеш това умение. И да, това е като цяло плана ми. Благодаря, че гледахте. Ако имате някакви въпроси или искате просто да се свържете с мен, просто да говорим, да си чатим, може да кликнете в линк в описанието, ще оставя моя Инстаграм и на екрана, не знам дали ще го изпиша, но като цяло целта с тези видеа ми е да съм максимално честен и откровен, затова дори не правя едити на видеята, директно всичко на едно изказване го правя.